намираме се в Смолян. Бензиностанцията Анри 64. Магазин се казва така Лисичко. За домашни потреби. И да, аз почнах да снимам заради тази мини на количка тук. Вашата любима художничка с тази мини на количка. Отпред е станала на турбичка. Ще има... Какво пише тук? Пазаромобил. А, пазаромобил. Да. Тя детска ли? Ми как. И сега отиваме и колата, а няма. Ево смоленските гори тук. Горищана. Една да редиш вътре. На ти ключ. Аз да поснимам. Ако се губим ключа, оставаме на пътя. Е, това е Субарото, де ти разправям. Е, такова Форестър ни трябва. Колко струва такова Субаро? То колкото на Тойотка малката ме върви. Абе, треньора си беше купил такова за 6000 лева, нещо. Ние сме в едно село, дето зимите е страшни и такова ще ни трябва. Благодаря. Моля на тук индустрия зоната. Оня връх какъв беше горе. Снежанка или Дядо Мраз? Писали детски комплекс Санта Клаус. Не е във вашата майка, подиранска американска е Санта Клаус. Санта Клаус ще ви дам. Петали мръсни, зарибяти децата. Дядо Мраз, това е дядо Санта Клаус да се шиба. Истинският е Свети Никола, който дарява риба на децата. Ай, чао от Смолен.